Ахо, аз съм Дидори и добре дошли в подводната поредица Субнотика. В днескашния епизод съм избрал да се занимавам повече с строенето на базата, така че почти целият епизод ще се занимаваме с това да направим базата невероятно яка. Ходих малко за титаниум и както виждате посъбрахме. Сега искам да изляза и да посъбера малко корал сампале, преди да преминем към първата стъпка от днескашния епизод, в който ние ще се пробваме да излезем най-накрая на повърхността. Но повърхността да излезем, хора, с нормална повърхност, без да има вода там и да ни дразни и подобни неща и да е бъгало. Четах доста коментари и доста се поразтършувах в Google ченцето, за да намеря начин и за как да направим това възможно, без да има бъг. И спомням при няколко епизода, че един фен ми каза да направя, явно е чел също нещо, което прочетах, аз да направя ти. Ето, между другото махнах тези двата бъгавите, които отгоре бяха с вода. Един фен ми беше писал да направя ти и да сложа една така вертикална тръба. И аз това го направих. И също така прочетах, че сега трябва да сложим тук до него, трябва да сложим като фундейшън. И вече на фундейшъна ще имам възможност... Само да ми даде до не... А, ще ми даде. На фундейшъна ще има възможност да поставя над водата така наречения... Е, такова нещо. А, обаче, така като гледам, играта иска да ма гаври. Давай, така е добре. Аха. Не виждам. Постави го, е, брат. А, така, yes. Така. Поставихме тук. Сега да видя дали от тук мога да поставя друг коридор отгоре. Или как точно, аз не знам. Направих и хач, в който може да се влиза. Значи сега целта не е тук отгоре да поставим, това нещичко. Да видя само. Тук дали мога да направя стълба, все още не мога. Давай ми там да направя стълба, но аз нямам нужда там. Имам нужда тук отгоре да поставя. Ако направя, значи ти коридор, конектва се с коридор и коридор. Още една тръба, ако са нагоре. О, мога още една тръба нагоре, ама няма файда, още една тръба нагоре. Yes! Точно това искахме да направим, само че не. Искам да сложа, е такова. Yes! Точно това иска да направя. И сега от тук вече ще мога да направя мултирум. Ще мога да направя всичко, което искам. Да. Йей! Благодаря на коментара, не знам кой беше печагата. Благодаря ти, че си потърсил да видиш как да направя фактически и си бил прав. Понеже аз се поразтършувах и същото нещо намерих като теб. Yes, сега ще мога да се направя. Това ще ми е фактически... тук отгоре ще се направя като... Вижте, мога вече да правя коридор. Мога... Е, аз пък точно от тази страна ли ще го сложа, бе? Не, от тази страна ще е добре, да. Сега вижте, не мога да го съединя тук, защото... А, тук мога. Добре, от тази страна ще не мога. Окей, важното е, че от тази страна мога. Например, ако искам тук да продължи коридора нататък, нямаме глас. Но тук мога да направя още едно. Кой е това ли се чуе? Оф, това нещо тук до мен ли ма стресна така? Да, 100%. Спри се, брат. Ко мога да крафтвам тук? Все още това. Искам да направя още един мултивърс. Не мултивърс, ми мултирум. За да мога в него да направя нюклеар реактора. И мисля да го направя... Ето тук. И после ето тук. Фактически си правим база над... водата. И сега искам да видя дали мога да изляза отгоре и да си вървя. Проблем. А, мога. Yes, дай ми. Супер. Yes, не е бъгнато вече, не е бъгнато. Това ще не е нашия свят, така да го наречем. Така, тук ще сваме така. Тук ще се направим зарядното за батерии. От тук ще направим... Нямам глас обаче, ще трябва да отида за малко глас. Да, в този епизод главно ще строим, хора. Както казах, ще направим нюклеар реактор. Ще направим и други луници. Така. Тока ми е окей.
Сега какво ми трябва? Трябва ми кварц. Трябва ми още титаниум със сигурност. Обаче искам да направя... искам да взема силвър да направя 3 чипа, докато съм тук. Сега ще видите защо е. И ми трябва също така... имам един глас, сигурен съм, ето го. Той е мерал от глас, след това ли е нормален глас? Нормален глас е чудесно. Докато съм взел тези неща, имам тези корал сампали. Да направим 3 компютърни чипа. Да освободя малко място от корал, че... от корала в мен. Така. Мислех си да крафтна също така Terraformer Advanced Wiring Kit, но ще видя. Night Approaches. Ще ми трябва малко сега. Дали всичкото, което направиш, ще направим на глас. Ще трябва да ходим за кварц да търсим евентуално. Ще видим кога ще е. Някакъв слънчев ден, 2 глас. Окей. Да видя... Да видя сега, да. Получи се това, което исках обаче. Това е якото. Ето тук сега ще направя... Мулти... Рум. Дали мога да направя точно... Не, аз вече искам да направя хач. Да речем... Искам да има място, откъдето мога да изляза и да вървя по... по фундейшена. И ако направя хача... Аха... Сега това пречи там. Искам да направя хача тук. Аре, дай ми да го построя. Йесе! Йее, да видим сега дали ще стане това, което искам. Искам да се качавам повърхността и да мога да строя там. Йес! Йес! Йес, йес, йес. Job completed, така да се каже. Job completed. Сега тук мога да се построя, например, мултирум вече. Тук. Ето тук ще... момент да завърша този коридор. Глас коридор и... Мисля, че обаче за да строя над водата... Виж сега, например, това няма да мога да го построя тук. А, ще мога! Само да не вземе да се троши всичко, че ще е много проблемно. Не ми показа колко ме е хъл демиджа, което е странно. Но определено... Оп, на здраве на галка, ако кихна. Няма значение, но обикновено хора ще строим така отгоре и тук ще направим надморска база. Даже мисля, ето тук да построя директно още един мултивърс. Не, че имам ресурси, но... Вижте, сега не ми да... Явно не мога за това да го закрепя. Direction. Така се каже. А това какво е? Ай коридор, аха. Ай коридор е къде да може да се влезе. Но ми трябва глас коридор, не. Добре, такъв коридор. Абе, общо взето, от тук вече като сме излезеш, може да строим супер много работи. И сега искам в... Вау, вижте какво яко. Мога да виждам всичко. Това там е на повечето. Ето, в тази стая ще направим нюклеар реактор. За да направим трябва 2 титаниум ингата, 1 лит, 1 лубрикант. Също така искам и термоплан да направя, но ще направим, например, за съседно място. Искам да видя дали, като съм ето тук... Не, не мога отвънка да спра, което е кофтето. Anyway, отивам да видя колко титани имам сега. Колко титани омингати. Къде са тиве титани оми? Чай, че малко се губя. Това има ли вътре... Ще трябва да му сложа още работи да декомползва. Ще ми трябва малко храна. Той столкър ми казахте, че най-вероятно няма да пораснеш, ще е такъв готин вътре. Ой, това ми изглежда по-голяма. Това ми изглежда по-голяма. Столки! Искам да взема риба да сготвя тая риба. И... А, каква си тая риба? Коя риба друга сготвя? Око риба? Още една така ще сготвя. Риби да има. Мандичка, както се казва. И водата току-що остане. Има ли някакъв титаниум тук? Няма да имам никакъв титаниум. А, имам бе. Имам титаниум. Първо да хапна, докато съм тук, ще забравя иначе. И ще умря от глад. Господина, а той е толкова много строи, че не може да си го позволи. Така, аз имам един ингът. Със сигурност, но не знам къде го оставих. Горе май го оставих. Момент в items. В items. Не. В...
Ще ми трябва едно ураниум, едно лид, да направим радиация. Казахте ми, че радиацията не ме докосвала, понеже... Силвър, опа, ето го. И корал съм пали. Понеже съм с радиейшн сута, което е добра идея да стоя с него за сега. Така, трябва ми още нингът. Не ми стига едно титаниум. Ти се шугуваш, игра с мене. А такова кор мога ли да направя? Де беше това? Ураниум. Е, нали взех ураниум в мен? Ураниум кристал? А самото ураниум как да го направя? А, три ураниум кристала прави едно ураниум. Окей. Okay. Имаме още ураниум в подвойницата, така че няма да се притесняваме. Синтетик файбър. И това е блич, така беше, който е бензин. Пикет ураниум. Как взеш за ураниум? Nuclear Fusion Applications. Окей. Okay. Това сигурно ще прави супер много електричество. Сега имам нужда от едно титаниум. Някъде? Макса. Тук е титаниум едно. Няма едно титаниум. Това е просто... О, мога... Аз това съм ги правил вече. Искам да видя нещо много дали няма. Extra Capacity, High Capacity Tank. Мога да ли е High Capacity? Да. Ще ми трябва толкова много ресурси. Малко титаниум ми трябва. Едно титаниум, само да си направя това. После ще отивам на експедиция за малко повече титаниум да събера. Но в момента искам само еничко. Къде има еничко титаниумче? Кеф, ма как на тая планета се добива обаче. Но да, като цял базата над водата се завихря. Ще е мега яка. Най-яката база на света. Ще се направя. Тук трябва да има титаниум със сигурност. Аре бе, брат. Аз целият титаниум на света съм брал. Оп, ти ще ми дадеш титаниум? Yes! Как се го поисках просто и ми го дали. Я да вземи от тук останалите неща, докато съм, понеже имам място в инвентарито, нали да. Да от подвойницата да събера нещата. Да не е да... Воу, как стана това? Вече са горе бързо, брат. Дай ми тука... Ари де. Много лигава тая игра е. Два пъти ще ме бутне така като... Никой се едно. Тука се хем има... Не виж колко лесно става. Диаманти, диаманти, всичките неща ще ми трябва. Това турка ще се го оставя тука. Мисля, че сега ще мога... А, чакай, то не ми ли трябва за нюклеен реактор, един ингът? А, два ингъта. Три лейт и един лубрикант. Окей, значи я взема лейт. Нюклеен реактор. Мисля ли, че е страшно нюклеен реактора да се правя? Аз мисля, че е страшно, но... По-добре, живота е такъв. Доймам лубрикант. Така, сега... Абе, нали взех титаниум? Ко стана? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! Не, ти се базикаш с мене. Играта със сигурност се базика с мен. Просто го виждам. Едно титаниум някъде няма ли? Така съм оставил едно титаниум по погрешка. Колко диаманти. Няма да има титаниум, то се видял. Ти, как ма яд. Не съм го взел май най-вероятно. Ще намерим друг титаниум сега, няма да се притесняват ти хора. Ето ко титаниума, дай бе. А това е лид, бе, братле, не е титаниум. Но и лидът ще е полезен, най-брат. Макар че аз съм супер много лид. Опа. Хем преди епизода отидах и събрах едно инвентори с неща, между другото. Не знам дали разбрахте, но... Едно инвентори с неща събрах преди епизода да започне. С титаниум и най-различни лудници, дечи ми потребят. Опа. И свършиха за нова време отново. Титаниум се събира мега лесно, ама... Опа,
И това ще ми трябва също. И това ще ми трябва. И това ще ми трябва. А, инвентори с фул. Майко мила, две. Ай, връщам се, защото няма място, така ли иначе. И сега ще построим нюклеер реактора и после ще построим това за зареждане на батерии и селове. И после ще видим с кого ще продължим. Искам да направя май тераформер. Може би ще махна и това нещо тук, защото не му е там мястото. А, вода, мерси. И нея ще изпия. Титаниум ингът! Крафтим и целият титаниум. Окей. Отиваме да поставим... Имам ли... Оп, да не забравя... лубриканта ще я забравя, видяхте ли? Ще я забравя лубриканта и ще да е много тъжно. Добре, че се сетих. На време. И аз вече не знам къде отивам. Колко е красиво навънка морето. Може би ще си направим някой път мост до това. Сега това тук ме е началото, но тук ще ме е сградата, къде ще живея, може би най-цена, и тук ще е нюклеер реактора. Нюклеер реактор! Не. Оф, трябваше да го завъртя на друга страна. Чума няма. А така. Да мой като влизаме още да е тук контрол панела, не да се завъртам наобратно. Така. Юс. Колко кора му сложа? 800 power! Ще му направим още корове. Евентуално. Сега искам да видя как се правят тея. Трябва ми глас и копър уайър. Трябва ми глас и копър уайър. Значи два гласа и два копър уайъра. И съм готов. Абе, колкото там имам? 4, добре. Два гласа и два копър уайъра. За да направим нужното нещичко. Но ми се пада далеч сега от това, ама това направим. Един глас мога да направя. Ще ми трябва още малко копър уайър. Един копър уайър. Костана, бе. Ари... Втори копър уайър, така. Това е да има ти пауър, махни са. Сега ми трябва глас. И два кварца, ако намеря още съм готов. Ето ги е, всичко съм изчислил тук. Трябва да направят нещо като телепортиращи машини, да мога от най-отдолу да отям най-горе. Мисля, че е супер яко. Така, сега. Първо, тук ли искам да ме е леглото или едно нататък? Мисля, че искам да ме е едно нататък, честно да ви кажа. Но не знам как... Още колко титаниум ще имам нужда. Много титаниум. Това взема по 4 титаниум за едно такова да го построим. Но без него няма как да ми даде, мисля. Да направим мулти... А, ще ми даде. Рип титаниум пак. А, може... Майкато е над... хора, вижте ве, като е на това и няма, и не ми такова. Моля скачатка. И не ми взема хъл, понеже не го отчита като под водата и няма прешър, което е мега яко. Колко титаниум? Две, едно титаниум пак. Forever едно титаниум, хора. И ето идва най-щастливия ден, когато ще имаме едно титаниум в мен. Това е най-бесик ресурса, който най-много трябва. За абсолютно всичко. Но там ще ме е като базата, къде ще живея. Или, знаете ли кой? Чакайте. 3 емера от глас. Взема се време, ако фарцли. Нямам батерия сега. Ей, тъй като стане...
Сега отиде един час плуване. Да взема да събера малко... Такова ли? И да се направя... Базата, къде че спада е като... А, знаете ли какво? Ето го, измисли го е. Ще махнем тая. Така или иначе аз тая изобщо не я ползвам. Тая изобщо не я ползвам. Така. И искам да видя дали... Искам да сложа гледката да е на тая страна, да мога да гледам... Кажи ми, че мога да я направя на тая страна, плиз. Yes! Ето тук ще пробваме да сложим легло и да сложим и зарядните и ще виждаме целия свят. Вай, ще е мега котино. А все пак ще ми трябва ли още едно? Да, ще ми трябва, разбира се, още едно. Нямам батерия тук, но какво направим? Ре, едно титаниум имам нужда. Нямам нужда от 1000 титаниум. Къде си едно титаниум? Ревайн, ревайн. Имам и термал такова, което искам да направя. Но него може... Оп, ко стана? Ко са бъгна? Вау, не знам дали видяхте какво беше това, ама... Това беше странно. това за първи път ми се случва в тази игра. Това не е ли голям титаниум депозит? Не си ли титаниум? Не са титаниум. Те някак са титаниум. Тук отре може да има развалена риба най-вероятно. Те с развалена риба ще се остане тук за вовеки веков. Така ли иначе. Не виждам причина да я махам оттам изобщо. Аре, братленце. Е, тук. Аре, ай, титаниум, ти си титаниум. Не, ти дори не си такава. Шква тая пещера? От колко време... От колко време... Вау! От колко време играя тая игра и тая пещера за първи път я открила май. Да, сега остави да се отдавя, ще е супер. Само не съм се отдавил последно време. Няма да се отдавим, как ще се отдавим, да не сме някои риби. Но е тъпо да нямам такова между другото. Батерия. Джайте я построим това за батерията, да видим какво става. Имам ли всичко? Имам. Ама нямам това да направя... картофки. Аз съм като някой заю байо. Честно да си кажа. Така. Къде е обсерваторията? Йей, супер яко е, хора. Мега яко даже. Сега тук изобщо дали мога да събера легло? Не знам, но ще направим батери чарджер. Който не мога да поставя тук. А, мога. Дали беше най-добрата идея да е тук? Знаете ли, май няма да е тук. Не е най-добрата идея да е тук. Ще я направим в... Аз ще видите къде. Тук ще ми е само леглото и ще идвам да се спя тук. В тази стая ще ми е. Батери чарджера. Ето е така. Не. Много съм прост. Малко вдясно е симетрия, защото нали другото като го построим. А другото колко е голямо? Аха. Окей. И мога да зареждам 4 батерии, така ли? Окей. Колко бързо се зареждат? Нула процента. 1%. Добре, ще вземем всичките. А сега за това няма да имам... Нямам титаниум, нали? Бе, тя много бавно се зарежда, да. Но пък по 4 наведнъж. Не, това имам ток forever. То, аз не виждам нужда от повече ток.
Не виждам нужда от повече ток. Но да, като за цяло, доста добре днеска в базата. Направих това, което искам. Оправихме базата. Сложихме чарджерите. Мисля... Столче, как се прави... И... Кой е това? Какво? Кой си ти, бе? Това се е появил скоро, бе. Трябва да го видим. Отивам за титаниум. Титаниум, ти си моята слабост. И къде са ми батериите, да отида да ги заредя преди това? Едва чипа имам още. Исках да правя нещо с единия чипа, ама не се сещам какво беше. Единия чип е, затова е ясно, а друг... А, май... Да, сетих се. Сетих се какво искам да направя. Празно. Друго е да имаш батерия. А откъде влизах? А аз тук дали ще мога да влизам като штракна? Ме е интересно. Не, няма осина тук. Ски да пробвам сега. Не, нямам. Окей. Но пък мога от тук, така че всичко е окей. Искам да заредя още батерии. Това е добре, че... Добре, че не ги таковах да ги таковам. Да са в люгото ми. А това... От реактора ли се чува така? Каушън. Не. От батерии се чува така. Което е доста дразнещо. Отивам на експедиция за последен титаниум с подводницата, набързо съберем малко. Връщаме се да докрафтим двете неща, които искам, и това ще е за днескашния епизод, който главно строяхме, но това ми беше и плана за днес. Исках да направим базата по-интересна и мисля, че успяхме. Следващия епизод ще отидем най-вероятно за... да намерим легло, да се поставим в това и да намерим... Имаме доста неща, оставащи за голямата подводница. Ще разуча да видя в кой биом трябва да отидем, за да намерим останалите неща за голямата подводница, да се крафтним. И да видим къде ще отидем с нея, защото преживяванията са те първа предстоящи. Да си имало някакви сия дракони и лудници. Зум! Упс, блъснах се малко. Но да, мисля тук да привърша епизода, следващия епизод да започна с това как съм намерил тонове титаниум, да довършим горе това, което исках да направя, и после да отидем на експедиция. Добре, хора, това ще е всичко за този епизод. Аз бях Диоди, чайте да видим къде са тия трите тук неща и... Ой, ще ти кажа Dehydration Detected. И до следващия път, Nuclear Reactor, хора, Nuclear Reactor, Battery Charger, това вече всичко имаме. Ахой!